Ето го затъмнението, драги зрители, през облаците. Страхотно. Малко по-ярко. Без филтър. Но облак ми служи за филтър. Определено се вижда по-малкия диаметър. Видим диаметър на лунния диск прямо слънчевия. Облак съвсем го направи. Ето го. Ето го, облака ми служи за филтър. От ръка съм, не съм от статив и затова много трудно. Е, сега стана. Сега стана филма от статив. Без да го държа на фокус. Браво, браво, имаме секунди. Еми, това е тука. Това беше затъмнението в Солт Лейк Сити, драги зрители. Няма да видиш обем как се виждаш. На, супер! С филтъра прекалено слабо. Да видим, ако му сложа едно очило от предната. Хоп! Мисля, че не е по-добре. Не така беше по-добре без очила. Да, е, виж, тя е перфектно бе. Е, гадио, това работа си. Сега ще минем, чакайте, може би трябва малко да го предпазя с очилата, защото през по-дупка в облака. Даже е така ще го предпазя с ръка. Ето, сега го дава добре. Еми добре, може би да... Това е по-голямо вече. Да бе, тука можеш и с диафрагма, как не се зети.
горе, просто долу.